На Върхбъдни вечер специалното разъклонно телевизия разговаряме с бившия футболист, по-настояща маркетинг директор и вечната легендарна петица на Берое Ваня Джаферович. Точно преди 10 дни завърши твоето второ реалити предизвикателство, този път в къща на Big Brother All Stars, като финишира като подгласник на победителката Десислава. Връщайки се обаче още по-назад във времето, какво те провокира, какво провокира твой интерес да станеш част и от това реалити шоу? Ами аз след като спечелих Survivor, това е най-любото ми предание. Аз го харесвам, това ми е в сърцето. И като се върнах, като участваш нещо такова, пак искаш да преживееш пак някакво подобно преживяване и чувство. Такава адреналина, да кажа. Другото реалити, което освен на Survivor, което е толкова голямо на 100 на 0, е единствено Big Brother. Не съм го харесал много преди това, но като ми се обадиха, събудиха интерес мене и реши, говори с жени и тя ми каза, че няма лошо да участвам. Мене притесняваше евентуално да не ме изкарат по някакъв начин, който... Да не ме изкарат както не сам вътре, но мисля, че добре се представих като цяло. И наистина е хубаво преживяване. Нещо съвсем различно от Survivor. Постоянно камерите снимат, не са такива игри, няма такива стратегии както там и трябваше някаква други обстоятелства, трябваше да реагирам по съвсем различен начин. И ми интересно беше. Ти си познато лице от телевизионния екран, след като вече покори предизвикателството Survivor Камбоджа. С какво очакваш авантюрата в Big Brother All Stars да бъде по-различна от тази на остров Коронг? Аз знаех, че няма да ми е лесно. Big Brother, даже не очаква, че ще стигне от това място, защото когато ти оставя, аз знае, че нещата зависят много от мен. Значи аз ако си направя нещата както трябва, може да стигна много далеч и накрая да спечеля. Знаех как се развиват нещата самата игра. Докато Big Brother отидох, влезнах в къщата с хората, които са много известни. Например, Десислава, който има 350 000 лайка само във Facebook. Тя си е по-известна от Big Brother, повече следователи има. Самия Фейсбук, Евгений Минчев, който е познат от Ицемания Червенкова бизнес, да, на Соня Котоклиева, Къци, всички са известни личности и много по-трудно се пребори с тях. И специално такова предаване, където не са игрите и където не можеш да правиш някакви големи стратегии, е много по-трудно. Аз като влезнах само с цел да видя как се, да усети самата игра каква е, но с напредването на играта усетих, че мога да се преборя и мога да стигна далече. Правейки паралел обаче между живота като Робинзон Крузо и мърхата в къщата, коя задача всъщност се отказа по-трудна за тебе? Значи физически със сигурност е по-труден е Survivor. Физически. И най-гледа е много, много, много голям проблем там. Но като цяло емоционално мисля, че тук беше много по-трудно за мене, защото ти си затворен една къща, не можеш да мръднеш никъде, трябва да комуникираш с някакви хора, които не са на твоя възраст, повечето от тях нямат същи интереси, обаче трябва по някакъв начин да се приспособиш към условията и обстановката, къщата и да се адаптираш. И това ми беше най-трудно, защото аз, когато докато прино Евгений Минчев, Ваня Червенко има много общи теми, аз с никой от тях затова трябваше да намеря. Всъщност намерих си хора, които бяха по-близко до моята възраст, както и Деси и Борислав, с които може да разменя някаква приказка. Сега не казвам, че може би избора ми не е бил толкова добър, но нямаше просто друг вариант. Аз и двамата ги чувствам като близки и сега. Така че това беше единствен начин аз да си оцелявам тази обстановка. Какъв бе първият по-съществен урок, който научи със себе си, след като прекрачи прага на къщата? Някакъв урок чак не знам, но аз казах накрая, установих, че каквото и да стане, защото гледах и други хора в къщата и говорихме за техния живот. Аз виждам, че аз имам едно богатство, което си семейство, наистина си е така. Някои неща не ги осъзнаваш преди да свърши така формат, но това съм го разбрал тогава. Иначе много професионално направено шоу и продуценти са много хитри, знаят как да докарат до дъното и след примерно един час да се дигна да се навърха много ли, което е много, много. По какво изолацията по време на снимките на Survivor и Big Brother All Star се различават помежду си? Survivor е много по-освободен, защото имаш си един плаж, имаш повече пространство, можеш да си отидеш, можеш да плуваш, имаш някакви развлечения. Да, наистина няма храна, който е голям, голям проблем, но като цяло чувстваш се по-освободен, защото дишаш въздух и имаш някакви неща, които можеш да продължиш. Като къщата, примерно,
си постоянно под едно осветление, което убийствено за очите. Аз затова много често ходих с очилата, накрая ги ми взеха вече. Моите са много светли очи и много, имах страшни проблеми с това нещо. И въздуха е постоянно климатици, вентилация, сух, имах рани носа и такива неща. И ти ставаш все едно си някакъв затвор и чувстваш все едно не да си дишал въздух един месец. Ти излезеш навън, нали? Но това е си едно затворено пространство, едно си затвори, излезеш и направиш една обиколка по... Това, и, това е много трудно за един човек като мен, който е свикнал да се движи, да има някаква свобода. Как се чувства човек така без досег към външния свят и познание се всъщност за случващото с повършния свят? Това между сега не ми е бил толкова проблем, колкото е Survivor. Тук поне имаше храна, имаше алкохол. Примерно, ако почваш, ако ти се пие нещо, вино ще пиеш, ако искаш да едеш, когато искаш да едеш, можеш да едеш. Имаш басейн да плуваш, такива неща, които са такива развлечения. И не мислиш много за информация от външния свят, да ти липсва нещо, комуникация, време Facebook, телефони и такива неща, колкото там. Това ми направи впечатление. Но казвам, проблема е това, че е много малко пространство за толкова хора в една къща. Хората, които отлично те познават, знаят, че ти си силно емоционален и темпераментен човек. Въпреки напрегната ситуация, как успяваш да намериш баланса при взаимоотношението с останалите съпартизанти? Сега ми е било много по-трудно, отколкото Survivor, защото там аз да не изпусна нерви изобщо, може би един път само на един правилен съвет, докато тук имаш някаква ситуация, която ме изкараха извън релси, но тук са хора, които са, аз и казах на високо интелектуално ниво, както примерно Евгений Мич, който всеки ден може да с него и остър език може да те постави на място, както той казва. И много трудно може да влезеш диалог с него и това ми е било най-трудното в тази къща, да комуникираш с такива хора, да се пребориш. И аз, колкото съм искал да не съм толкова емоционален избух, имаше моменти, които... Даже сега ми е, че не съм го правил повече, защото разбрах. Аз не съм толкова голям фен на това шоу, не съм голял толкова много като другото шоу. Тук е важно да си центъра на внимание. Значи трябва да избухваш, да правиш, да си скандали. Но аз го и казах и другите интервюта. Аз не съм така, аз не съм шоумен, не съм певец. Аз съм си такъв, както съм. Сега може да си правя някакви сметки, дали да подходя по един или по друг начин, но аз съм си това. Не мога да правя някои неща, които не са мои. Правейки генерален лист от тези 28 дни, в които беше в къщата, какво ти даде и какво ти взе в приключението Big Brother All Stars? Аз като излезнах, чувствах много емоционално изтощен и сега съм така. Не е лесно да се адаптираш в реалния живот след такова реалити, както беше след Survivor, макар че тук по-малко време, малко е по-лесно, защото все пак съм си в България, гледали сме някои неща по време на лайфовето. И това е най-трудното нещо. Какво ми даде? Даде ми пак един опит. Аз да участваш в две такива реалити, специално в това последното Big Brother си е голям опит за мен, защото постоянно си през камерите, това всъщност ние сме ние актьори вътре и си играем за зрителите. Колкото и всички казват, че е тъпо, може да е тъпо, но почти всеки гледа Big Brother. Освен семейството ти, най-близките ти хора и приятели, ти постоянно мислено се бил и с любимия ти отбор. Доколко ти липсваше Берое в ежедневието ти там? Ами аз винаги съм говорили къща и като сме си приказали с други си квартиранти, че Берое какво правят, как са резултатите. Сега ще признам нещо, тогава деси, когато излизаше на участие, тя излизам 10-12 участие и всеки път съм ми казал преди да излизам, пита как свършиха Берое, така че имах информация всеки един матч. Единството не знае голмайсторите, защото тя не може да запомни тези неща. Но общо взето, като се връща, така ми показа. Е така по леглото, 3-3, слитък си, знаех резултатите. Каза ми за матч Слески, ми каза Ники Кънчев по време на лайф там, защото това беше много, много яко. Винаги съм казвал, каквото и да се случва, където и да съм, може да не съм с Берое, не се знае къде ще съм след време, дали съм Стара Загора, дали съм работя в Берое. В смисъл имам преди да работя в Берое, защото някои хора могат да кажат, че някои неща не ги върша както трябва, че рекламата не се види добра посока. Аз съм съгласен, че може да се някои неща да се оправят и да са по-добре. Но аз винаги съм си Бероец. Каквото и да стане, няма да работя в друг клуб. Освен ако не стана треньор на един ден, но в момента не се виждам изобщо в тази професия. Винаги съм си Бероец в сърцето. Това е да го знае. Ако се говорим отново за Берое, забележително, че през последните 12 месеца Берое е допуснал едва 5 шампионатни загуби, които са абсолютен рекорд в историята на отбора до сега. На какво се крепи именно тази стабилност защита, имайки предвид, разбира се, и твоите професионални компетентности като централен бранител?
Мисля, че много заслуга имат спортно-техническия щаб, специално треньорите с тренировките, които правят и подготовката на отбора, подреждането на футболистите и всички се изпълняват това, което трябва. Имаме добри футболисти в защита, много качествени всичките. Имаме опитни, имаме млади, които са, така че мисля, че в защитните функции целият отбор не го е. Не казвам само защитници, защото имаме и дефанзивни полузащитници, които играят на много високо ниво вече няколко години тук. Както са и Джома, както са и Елиаш, и които бяха преди това. Георги Динко, който в момента играе, докато разбраха, за съм гледал последния мач, че играе на много добро ниво и се радвам много, защото това момче е от Стара Загора. И специално за него най-много се радвам, че трябва да има един такъв футболист. Хората идват на стадиона да кажат, той си е наш, той си е сърцето и душата на отбора. Да се надяваме така да продължим. Неминуваме резултат, цена да бъде показател, че работа в Перо е спори и клубът върви по правилния път. В кои аспекти обаче най-осезаемо се стои най-осезаемото израстване на отбора и колектива? Мисля, че с всяка една година, всеки един мач, всъщност, ние израстваме като отбор. Треньорите също така като треньорите и мисля, че в момента ние го показваме с години, те колко са тук, колко някои от футболистите са в отбора и всяка година надграждаме. Когато говориш с някои хора, даже вкъщи ме питат как така, вие как сте, къде си май беше, някой ме пита как се бърваш, аз му разправям как, че ние тръгнахме от много ниско и се дигнаме много, и всяка година надграждаме лека по лека. Не сме стигнали да направим някакъв страхотен, станем шампиони на България и после да се съсипаме такова. Лека по лека надграждаме и надявам се да стигнем на това ниво. Не се изхвърляме в заплати за такива неща, които пак си е основата и ръководството и спортно-техническия щаб, що не позволяват някой да ми извива ръцете за заплати, за някакви страшни суми, които всъщност не трябва да се заплащат. Специално България за мен. Доказва настоящата състав на Берово, че е достигнал своя зенит и съвсем оправдано може да има претенции да се цели дори шампионски титул този сезон. А винаги има шансове, но мисля, че не съм гледал сега с последните няколко матча, но не знам отгоре с какво състояние, но мисля, че те ще натискат яко да насякъде да станат, колкото могат да станат пак шампиони. Също така Левски, като гледаме този сезон и те са отбор, които са леко, да не кажа, копирани, а фаворизирани в някои ситуации. Така че ние, ако се успеем да се пребориме, ще се борим с тях със сигурност. Ще ние, като погледнем, че когато играем с такива отбори, като играхме с Левски и Лудогорец, винаги се представихме добре. Изключение на то последния матч, не съм гледал, но няма смисъл да го коментираме, винаги има такива матчове. Мисля, че сме показали, че може да играем с такива отбори, ако сме постоянни, що да не се опитам да направим нещо. Казвам, миналата година ставаме втори, тази година, ако ставаме втори, ще е прекрасно. Или трети същата работа. Пак си потвърдил това, което си направил миналата година. Аз само мога да им пожелая успех на момчета и да... Защото са наистина добри момчета и футболисти, също така. Ваня, не случайно избрахме интервюто да се стои тук, в домакинската съблекална стадион Берое. Как се чувстваш в момента на мястото, именно от което си тръгнал, започвайки една значителна глава от твоята книга на живота? Именно тук, в България. Ти знаеш, тук седях точно. На това място. Тук или тук беше, не сигурен. Ай, много емоционално, аз като влезам тук, аз спомням първия ден, когато влезам в Съблекалнията, бях дете още на 22 години. И така емоциите на... Спомням си, шкафове таки бяха дървени, даже с един мач толкова бях, доста счупих моя шкаф. Така, с крак или с кого беше от емоциите. Имаше много емоционално, нямахме такива успехи, но винаги доброто ще усещам тази с позитивна енергия тази Съблекалния, защото аз съм ставал някаква следа тук. Днес, макар и извън футболния терен, отново си едно от главните действащи лица, ангажирани с организацията на 100 годишна на Берое. Дочи отбелязване остава по-малко от половин година всъщност. Какво обещава кампанията на всички беройци, тръпнещи по повод предстоящия празник на футбола на Стара Загора? Ами ще се опитаме да направим наистина хубава празник за всички. Имаме си много идеи, надявам се да ги изпълним. Аз имам много хубави идеи като цяло за целият този празник. Филм, книга, концерт, мероприятия в града, всеки такива неща. Даже едно представление в театъра също така мислим да правим. Дано всичко да успеем да го успеем да направим. Аз мисля, че за мен е специално този празник е нещо, което аз чувствам, че аз трябва да направя за този клуб. Специално използвам момента, защото съм и като медийно малко по-известен. Ще натискам всички страни да направим хубав празник
и този празник да кажат, че Ваня Джаферович е дал своето, което трябва да даде за това нещо. Ще се опитам да го направя и даже като си говори къща с Евгений Минчев, той така ми каза, мисля, че това, което ти трябва да направи за този клуб, ти си вече не си футболист, хората трябва да кажат, ето Ваня Джаферович е дал нещо за тази 100 годишна, направили нещо. Вековен герой, лично като футболист, с какво допринесе Ваня Джаферович за първото столетие и съответно с какви букви остава в историята на клуба? И това трябва да кажа други хора. Аз не мисля, че аз съм дал нещо ново за героя, специално футболно. Нямам някакви такива много успехи. Бил съм капитан на отбора, чужденец капитан, който може би първи, али Бехоно беше, не съм сигурен, май аз съм. Това беше просто един или два мача. Което голяма беше голяма чест за мен. Мисля, че винаги съм се раздавал на 100%. Колкото съм могъл да направя като футболист, съм направил такива условия. Яд ме, че не съм бил тук, когато спечелихме първа купа на България 2010 година. Тогава бях Локомотив София. Изпусна някои моменти. Яд ме, че поне нямам един медал, едно хубава такава емоция с героя. Аз съм играл винаги в трудни моменти. Не съм имал много щастливи моменти като цяло, защото и след като се върнах имах много контузии и такива неща, но винаги публиката ме е подкрепила и аз винаги съм бил за тях и затова им казвам, аз винаги съм героец, да съм тук и да не съм тук, да съм чужбина, аз винаги съм си Ваня Джаферович героец. А каква би била Стара Загора без своя героя? Това няма как да се случи. Стара Загора без героя е все едно, не знам. Не знам как да го... Защото всеки, където и да каже Стара Загора, всеки, или като каже Берой, всеки се го сравнява с Стара Загора. Няма, те са неразделно нещо, Берой и Стара Загора. Футболен клуб Берой има предвид. И винаги ще го има. И ако има си финансови затруднения, примерно след годините, никой не знаеш как се развиват нещата. Дано да сме винаги така, както сме сега, стабилно, да се работи по такъв начин. Но всеки един клуб има и трудни моменти. Имахме също трудни моменти. Тогава, когато имаш трудни моменти, винаги се намира хора, които да помогнат на този клуб. Защото този клуб и си има много фенове. И най-хубавото нещо Стара Загора е, че е само Берое. Няма Левски, няма ЦСКА, няма да не казвам другите. Защото няма смисъл да ги споменавам. Тук няма и не трябва да има нищо друго. Трябва да има само Берое. Ваня, остава една седмица до края на 2015 година. Правейки равносметка за тази изминаваща година, какво те прави най-щастлив? Ми най-щастлив ме прави специално за тази година, че ми се роди второ дете, Бо. И след баща ми почина, това е най-хубавото нещо, което ми се е случило след смъртта му. Все едно той се е преродил по някакъв начин, това е за мен такова чувство и съм много доволен и щастлив, че имам такова семейство. Другите неща, също така се радвам, че Берой се върви добре, радвам се, че съм се представил добре и в някои лични неща, както беше Биго Радо, защото това е за мен голямо постижение, може някой да каже, че що ходиш такива тъпи предаване, но това си е личен мой успех, както беше и Сървайвър, аз съм отишъл там, съм го спечелил, отишъл съм Биго Радо, това си е голям успех за мен и казвам, че за това, че годината е като цяло хубаво. А най-тъжен, за какво съжаляваш най-много за поглеждайки назад на времето? Ми да ти кажа, нямам някакви, беше като цяло хубава година, нямах някакви моменти, за които съжалявам специално, не мога да се сетя. Имаше сигурно някои такива дребни неща, но нещо голямо не. Беше хубава година, да се надявам и следващата е такава, но предишни години бяха много по-тежки за мен. Днес е бъдни вечер, един от най-светлите християнски празници, наравно с предстоящото Рождество Христово. Как, къде и с кого ще посрещнеш коледните и новогодишни празници? Само с семейството за Коледа, с жена ми и с децата, Стара Загора. Като един семейен празник. И за нова година ще видим, още не сме решили, но вероятно ще ходим някъде с едни приятели и обсъждаме още, имаме някакво варианти, ще видим, искаме малко и ние да се разпуснем, защото имаше и напрежение през последния месец, специално за жена ми, който не че за мен не е имало, то бъде ад. Отвънка за нея да ме гледа и да ме чака с две деца, да се грижи сама за тях, как е било много трудно, искам малко и тя да разпусне, ще направя така хубав празник за нея. И последно, какви са най-съкровените ти празнични пожелания към всички, свързани с зелено-бялата идея? Да са живи и здрави всичките, това е най-важното. И следващата година да отпразнуваме тази 100 годишна, това е най-хубавият празник. Хубав празник, защото ние сме хората, които сега сме живи, ще успеем да отпразнуваме този празник 100 годишна. Това никога повече не се повтори. Ще има 200 години, ама ние няма сме живи тогава. Така че това трябва да го направим голям празник за град Стара Загора и за всичките фенове на Берое. Пожелаваме Берое да свърши по-високо, колко се е възможно, по-нагоре в класирането,
играем Европа до година и, и колкото може повече малки вероятности. Благодаря ти, Ваня. Това беше Ваня Джаферович за клуба телевизия.